Четирицифрена сума е необходима за отварянето на едно заведение, което не е работило 3 месеца, обясни Пламен Манев, който има кафене в центъра на Русе. Струва различно на всяко едно различно заведение, според капацитета и големината на заведението, но сумата е четирицифрена, става въпрос за хиляди левове. Не може да отвориш едно заведение с 100, 200 или 300 лева, защото имаш зареждане на стока, основно почистване, също така на ново обучение на персонала, евентуално ако не имаш много хора. В случая при нас хубавото е, че персонала си е абсолютно същия и нямаме такъв проблем. Заведенията отварят при спазване на определени ограничения, като отстояние от масите до 50% от капацитета, най-много 6 човека на една маса и работно време до 23 часа. Честно казано, наблюдавайки последните 2 или 3 месеца комуникацията и обсъждането на хората и дори в социалните мрежи и хорейки в огромни вериги супермаркети, много добре знаете за кои супермаркети говоря, нали? Виждате какви струпвания има там. Не смятам, че струпването в едно заведение първо е същото, както е в супермаркета, защото вътре хората постоянно обикалят наляво надясно, нали? Много е по-различно, докато тук хората са в повече статично положение, т.е. повече са седнали, евентуално се ходят до туалетна, естествено нормално, но не мисля, че нали, това би било някакъв голям проблем. Пак казвам, предвид струпванията на хора, които всички видяхме и бяхме свидетели, които се случваха последните месеци, въпреки неработещите заведения. Пламен се надява този път да не се стига отново до затваряне на заведенията. Или ако има някакви ограничителни мерки, те да са, да речем, в работно време, в това, примерно, заведенията да работят само навън, което отново е проблем, защото, както виждате, днес вали и добре разбирате, че ако имаме право да работим само навън, това за нас е нулев ден и отново нали, нямаме приход, което си е основният проблем в момента. Загубите за целия бранш са огромни, тъй като за една година заведенията са работили около 6 месеца, при това с наложени ограничения. Дори месеците, в които сме работили, както например беше ноември, предвид стреса, който излизаше от абсолютно всички медии, този месец въобще не мисля да го броя за работен, защото той е така изключително слаб. Нали? Нормално е това нещо, така че дори по-малко от половин година сме работили. Въпрос е наистина държавата да пуска въпросните обезщетения, за които се говори и те да са изцяло в помощ на хората. Естествено трябва да има разбиране от банкови служители и от всички хора, които нали, очакват плащания към тях. Това нещо на този етап е невъзможно. И трябва да има разбиране, отлагания, отсрочвания. От общо 103 заведения в Русенско, в местната организация на Съюза на хотелиерите и ресторантьорите, 18 няма да отворят, тъй като някои от тях се продават, а на останалите собствениците са решили да се ориентират към друг тип икономическа дейност.